Здравейте, скъпи приятели на светлината! Наближава времето за практически енергиен семинар от поредицата Отвъд въображението. Той ще се състои в град Варна на 26 и 27 септември. Семинарът ще се проведе в две самостоятелни части, така че вие можете да участвате в двата дни или само в единия, според вашето желание. Темата на този семинар ще бъде как с новите енергии от космоса можем да имаме повече здраве, сигурност и успех. Лектор и водещ Галина Грик. За никого вече не е тайна, че в последните месеци към Земята са насочени огромни потоци специфична енергия. Тя е предназначена да подкрепя човечеството и живота на планетата в периода на глобални промени. Земята вече е в четвърто измерение. Какво означава всичко това за човечеството? Преди всичко, че всеки, който е избрал да се роди на това място във Вселената точно в този момент, е получил шанса да израства в духовен план. Ако, разбира се, направи избора да премине в по-високо измерение. Всички ние се намираме във време разделно. И тъй като имаме свободна воля, можем да изберем или да продължим заедно с планетата Земя към по-високо измерение, или да ни преместят в друга класна стая, т.е. да отидем на друга триизмерна планета. Всеки ден ние получаваме информация от висшия план за абсолютната подкрепа на Вселената към Земята и към човечеството. Към нас са насочени високовибрационни енергии, от които можем и трябва да се възползваме. А защо е толкова важно в този момент да медитираме целенасочено, да осъзнаваме промените, да се хармонизираме с тези енергии, да приемем повече светлинен заряд и да правим това толкова естествено, както, например, дишаме? Какво получаваме, когато се синхронизираме с енергиите, които идват към Земята? Една много мощна подкрепа за наше най-висше добро и възможност. Например, да осъзнаем на едно по-високо ниво кои сме, каква е нашата истинска същност, защо сме на тази планета точно сега. Да заживеем с повече спокойствие и баланс, да се движим във физическия свят с много повече радост и удовлетворение и да се научим да даваме и да получаваме безусловна любов. Можем да издигнем взаимоотношенията си на по-позитивно ниво, да се научим да използваме тялото си като инструмент за обратна връзка с нещата, които са вътре в нас и около нас, да научим клетките на физическото си тяло как да стават по-здрави и по-устойчиви към повишаващите се вибрации, да предпазим имунната и ендокринната система от срив при тези нови вибрации, да получим по-разширено разбиране за същността на живота и на така наречената смърт, да имаме по-осъзнато и истинско познание за Вселената. И още много полезни и ценни практики и възможности ще имаме през тези два семинарни дни, за да можем да бъдем това, което искаме, без да робуваме на старите модели на мислене. Повече информация и записвания може да направите на посочените телефони и имейл. Запишете се до 23 септември и се възползвайте от ексклузивното ни предложение. 77 лева на ден като цена за семинарен ден, вместо редовната цена от 100 лева на ден. Скъпи приятели, до среща в полето на енергията от Вселената. Бъдете светлина!